Хора, случвало ли ви се е този стрик? Това наистина работи, човек. Не знам дали се случвало. Пробвайте го и го качете в интернет. Ако ви давате. Може ли и аз? Добре. Айде! Yes! А ти втори път! Аз не го спрей, аз само... Аре, приискам да го видя. Може YouTube да снимаш. Аз сега че го качим. Аре, да го видим.